Втората част на днешното издание сутрин с нас и представяме Антония Дончева. Дойчева. А, Дойчева. Да. Дойчева, добре. А, Антония Дойчева, която всъщност е най-важното, че тя е новата или първата по-скоро, първата царица Августиада, избрана от авторитетно жури. Добър да. ден, добро утро. Добро всъщност. утро. И честита корона. Мерси. Да започнем от това, че това беше идея на организаторите на тази годишното изложение Абустиада, да направят нещо ново. Такъв конкурс, нещо ново, да. и този конкурс е царица Алгустиада. Да, и да бъдат послани както на фестивала, така и на града. Ако трябва да започнем от началото, откъде разбрахте за, за кастинга и какво ви накара да се видите? Ами за кастинга разбрах от училище ми на заповед и което ни запознаха за това, че за първа година се провежда такъв конкурс и че този конкурс е нещо по-различно от тези мис, от тези конкурси за красота, така да така, го кажа. Така, сега ще ни кажете с какво е по-различен. Защо решихте, че е по-различен? Ами защото тук не се, в този конкурс не се оценява само красотата, а и интелекта, къла, който притежаваш. Не се гледа само отвън обвивката, а и вътрешността, така да го кажем. С... по, по какво преценихте, че това ще бъде така, че няма да е просто един от многото конкурси? Ами, първото, което е, че няма, няма тур по бански. Нещо, което в другите конкурси е редовно. И само първият тур беше с официални рокли, вторият тур е с римски тоги, които въобще не, не описва тялото ти, не показва голота. Да, както и по а, така, плитки дрехи, да кажа, които да. да, да показват формите на тялото. Да. А, ако това трябва да бъде точно. Как се проведе самия кастинг? А, кой беше, какви, да кажем, ви отсяваха? Ами, значи на кастинга бяхме 30 момичета, 30 претендентки. Пуснаха ни всичките на конкурса, защото нали, за първа година се провежда на... Вече на конкурса останахме само 16 момичета и от тях определиха първите три. Как се чувствахте в компанията на толкова много конкуренция, 30 човека? Ами, по принцип, ни повечето се познавахме. Знаем се така в малък град, всички се знаем, както се казва. И спокойно, без притеснение. Какво гледа една претендентка за, за кралица в другите така страни? Какво преценява? Външен вид ли? Поведение ли? Какво? Може би поведение. Не, не толкова външен вид. Каква беше официалната рокля вашата? Черна до коляното. Както се казва малка черна рокля. Класика, да. Да класика в жанра. Добре, и а, сега говорим вече за втория тур на сцената на операта, нали така? Да. Там а, имаш ли много публика? Имаш. Да. Може да се каже, че залата беше пълна. Ваши фенове, приятели? Само Просто... семейството ме. Аха, приятели не, не сте и ами... са ученици? Не. Предпочитам само семейство, най-близките хора. Добре. Там какво, с какво спечелихте журито? Еми, само те могат да кажат. Добре, не да питаха това. ли ви нещо, как точно минали? Ами зададоха на всяка претендентка въпроса: какво ще направят, ако а, спечелят конкурса? Моя отговор беше, че ще популяризирам а, както културата, фестивала, така и спорта в града. И ще бъда красив посланник на града. <laughs> красив посланник? <laughs> да. А, вие си знаете а, цената или красотата. Да. Смятате ли от кога всъщност разбрахте, че сте красива? Ами, как да ви отговоря? Не се смятам за първа красавица, но щом са ме оценили 12 човека в журито, че заслужавам аз да бъда посланник на града, значи. Имам предвид, в годините, като малка, кога точно разбрахте, че хората ви харесват, че се обръщат примерно след вас, че ви наблюдават с по-особен поглед? Може би. Косата привлича по някакъв начин вниманието, пък аз и от малка съм къдрава и нещо по-различно от останалите, защото всички са с прави коси. Само аз съм така къдрава и се отличавам в масата. Да, винаги <laughs> ли такава коса поддържате? Да. Добре, да, знам, че сте ученичка в Търговската гимназия. Да. Там а, как приеха тази корона? Ами... Как да кажа, директорката е казва, че от нашия клас от затвора до царицата сме стигнали. <с文> <с文> <с army> чакай, чакай, чакай малко. Какво значи затвора сега? Ами една от една моя съученичка за Бонифаса. за убийството на Бонифаса. Това момиче е ваша съученичка? Пеше, <свъл> да. А тя вече не е в Търговската гимназия, да, да. Тя беше пусната в домашен арест или нещо <свъл> Да, да, да. И тя беше ваша съученичка е наистина този, кой, 11 или 12? Сега 12. 12 за клас наистина е малко грозно, че от затвора до короната, но... Mm, а, да. Някакъв шок. Успяхте ли да се вземете от тази история за ученичката? Да, със сигурност, защото тя последната година, може да се каже, че отделно от нас. Не е в колектива. Да, но все пак е шокиращо да учиш в един клас с човек, който може да извърши такова нещо. И ние сме го очаквали. Не сме го очаквали. Не сте да го очаквали, нещо, да. Наистина, фрапантно. Надявам се, че сега а, тази корона ще, ще отка, още повече ще възвърне надеждата на повечето от вашите съученици. Има ли завист, между другото, в тези конкурси? Завист? Не мисля. Защото повечето момичета хаз... бяха там за емоцията. Както и аз, така и другите. Не сте усещали някакви така подмятани не или зависи? Аз лично не. А като станахте царица? пак не мисля, че се промени отношението по някакъв начин. Всички го приеха, да, честито, ето е нашата царица. Радваха всички, се. Да, всички се радваха. Добре, да кажем и по една-две думи за подгласничките. Има първа и втора, нали? Да. Кои са те? А, в... първа подгласничка е Антуанета Танева, а втора подгласничка е Радка Антонова. Хубави ли са и те? Според теб с улеба, сама по себе си. Да. Всяко момиче е хубаво. Всяко момиче е хубаво. Да. Да, очевидно има нещо с което сте спечелили журито. Има нещо, а, да. да. Сега обаче от тук нататък а, тази корона, която още малко сигурно ще разнасяте. Те телевизиите в Стара Сагора свършиха. Да да. А сега така, в някакъв от медиите ще ви поканят. А, тази корона задължава кралицата да, да популяризира, както сама сте обещали. А този фестивал, как, по какъв начин смятате да го правите? Ами в а, различни мероприятия, които предстоят, както а, свързани с туризма, така свързани с културата. На благотворителни инициативи, където както фестивал, така и града ще представим. Една година ли е Да. До следващата? До следващата, да, тя ще бъде на 13, 14 и 15 октомври. И тогава вече ще предам короната на следващата момиче. Това ще бъде традиция този конкурс, нали така? Да, очаква се да стане традиция. Първи ангажимент вече знаете ли си? Той мина. Да има Откриването пред... на фестивала и закриването. Откриването и закриването. Да, и наградите, Там... които връчвах. Така, вие ги връчвахте, това това да. видяхме. А след това обаче, след закриването на фестивала... Все още не се знае какво ще е ангажимент. Какво може да кажете за този фестивал на хора, които за път го чуват? фестивал свързан с виното и с културата. Запознаха ни с историческите забележителности тук в града, художествената галерия, античния форум, историческия музей. Запознахме се с производството на вино в Миделидария Естейт. И това Съп, е само за да... Да. Само да кажа, че имате ли отношение към виното, към културата на виното? Висел. Ами, да кажем, можете ли да познаете едно добро вино? Имате ли някакъв особен Ами вината естетика? пия само розе. Така че за червено и за бяло ще ми е малко по-трудно. Ами, сега ще се научите покрай, да, бе, бе, бе. покрай тези ангажименти. Въпросът е не с пиенето, въпросът е а, в а, тази особена култура на виното, която дава... Там е малко по-трудно. Възможно... Ця, ще се науча. От търговска гимназия мисля, че по-трудно не може да ви да. да се случи. Така, че, така е. А, там има доста по-сложни неща лично за да. мен, като си представя какво и учите. И за мен. И, и за вас да. така. Добре. А, какво всъщност обаче тази година завършвате гимназията? Някакси ги съчетавате тези две, два големи ангажимента. Какво ви предстои? Какво ще учите? Ами, журналистика в Софийския университет. Търговска гимназия. Да това решение Съвсем къде е дойде. Съвсем по-различно от економиката. Да. Аз съм си го решила това още с 7-8 клас, вече се бях ориентирала. А защо в търговска тогава? Защото е престижно училище. Не е добре. добре. Какво ще а, сега? Какво? Журналистика в... А... Еми, може би Софийския или не сега. Добре. Щях <съща> да кажа защо, защо тази журналистика ви привлича. Защо що ами, въобще журналистиката ви привлича? Ами, посещавам матчове на Берой. наистина спорта е. Спортна журналистика. Спортна журналистика Не просто сигур. журналистика, спортна, спортна журналистика. Да. Това, между другото, е много добър избор, трябва да ви кажа. Ами, да, да, и аз така мисля, защото в последно време наистина спортната журналистика е на много добро ниво, според мен. сравнение с останалата. Да, в да, сравнение с останалата. И мисля, че има бъдеще в. Тази журналистика. Има, разбира се. Особено за хубави момичета, които <laughs> а, са били царици на всичкото отгоре. Ще имате <laughs> по-лесен <laughs> достъп. Да. Знаете, спортистите, че са ценители. Така да кажем. Въпросът обаче, в журналистиката какво търсите? Ще останете ли в България? За сега мисля да. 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 Оставате в България? За сега със сигурност съм тук. Наясно ли сте с плюсовете и минусите на тази професия? Ами, може да се каже, че да. От къде? От това, което гледам. Какво, какво гледате, всъщност, за да си направите такава преценка? Какво ви харесва от това, което гледате? Тръпката, може би. Да си на мястото на събитието, примерно една шампионска лига, така да го кажем, финалът, да си там е нещо уникално. Както като зрител, така и е да си до тези играчи нещо което... особено, пък ако си там и предаваш събитието. Да, да. именно на мястото на точката на събитието, нещо което го гледа цял свят. А защо, защо към спорта се насочихте? Ами защото гледам всякакъв вид спорт, интересно ми е и имам желанието а, както а, Любимото да го съчетая като работа, да Не е нещо. То в журналистиката общо взето се съчетава полезното с... Да, любимото. Да, да, полезното се а, то е някаква тръпка и някаква болест по-скоро, която като те хване в един момент и... Няма пускане. И няма пускане, да. да. А, но това буквално е болест. И трудно човек се откопчва от, от нея, макар че тя взема много, изключително много. Но Ай, и дава много. Но и дава много. Особено пък в спорта, там нещата са малко по, по, по... Поне така аз си мисля, че нещата са малко по, по леки не са свързани с полит... тежки политически да, увързаности, макар че и там има И в спорта има политика, както знаете, се. И, и, и интереси. Да. Много се надявам, че ще ви ще ви хареса тази професия и ще бъдете човек, млад човек, който ще остане в България и да едно, дай Боже, промени малко в медийната среда. Гледате ли новини иначе? Гледам. Какво не ви харесва в новините? Пускаш телевизора само лоши новини. Нищо хубаво, няма нищо позитивно. И как да гледа после как младото поколение да гледа новини? Знам, че вашето поколение почти не гледа телевизия. Повечето се информирате от интернет. От интернет. Аз гледам телевизия обаче. Гледате? Да. Освен новини, какво? В... Какво в... Още? Всякакви предавания. предавания Сутрешните блокове, фил... да гледате. Да. Добре. Успех в а, завършването първо Мерси. на 12-ти клас а, и на матурите. А каква матура, освен български, А ами, се държите? Сега сигурно ще направят държавния ни изпит като втора матура. Се очаква, ако не е биология. Биология, журналистика, кралица, въобще. Рада се, че с толкова много неща се занимавате. Благодаря ви за това участие в а, телевизия за горе, в предаването сутни с нас. Желая ви, освен всичко останало, което имате да правите, да се забавлявате, ако в което не се съмнявам. Да. Доста сияем вид имате и бодър вид. Така, Мерси. Че... <съкълзвав> за рано сутринта. <съкълзвав> за, е, сам млада момиче има си -сълзвав> <сълзвав> още от сега да мислим за рано сутринта как изглеждаме. Абе, не сме всички красиви рано сутринта. Как <сълзвав> Дори царицата не е красива. Добре, да кажем, че не сме всички красиви рано сутринта. А, но царицата е красива, това се вижда с просто око на метъри и половина разстояние от мен. Благодаря за участието, желая успех и а, да журналистиката не ви разочарова и да бъдете да, но... едно от, една от свежите лица в спортната журналистика на България. Благодаря. А, и да отразявате и световни олимпиади. Дай Боже! Най-вече, най това е всъщност мечтата на всеки. Да. Представихме ви а, царица Агустияда в предаването сутрин с нас. Желая ви приятен ден!